Трябва някакъв международен клип. Казах ти, че столче, да се седнеш на него. Някакъв международен клип. Предата. Трехме от това. Грево, да беше знал гревосте. Сандо е върху платформата. Плува место, драга. Тестове на понтоните. Тестове на системата. Издържат 130 кг. 160 кг. Минимум. Трябваше до половината да потъне. Да. Обаче... Добре се държи. Да. О, за страна ми газа. На фащето лодчицата става, бива, може да се плува с нея. Обаче всичко това е магнетит, трябва да се опитате да знам. Първият тест на понтоните е чудесен. Лопате, нямаше... Чакай малко, чакай. Чакай лопата и стана. Айде върви, майка ти да е. Водното колело върви. Ти давам ли помпа? Но тя ти е безсмислена. Тя няма смисъл да я... Не, аз просто искам, че я сложим Дачо, не за друго. Да видим дали си ми оцелил център. Разбираш ли? И коритото искам да сложим не за... за килограмите е ясно. Доволни ли сте? Да. Издържа ли ме? Издържа. Колко ти издържи още? После на полица. Да. Ама аз мога да си плъм, това не е му връщане, да знаете. Гледай, не колко съм добър. И викаш, ама гледай. Само, че там са ми отворени тапите и че се напълн. Водното колело издържа.